Окей, видеодневник, епизод 1. До някъде провокиран от наскоро гледания от мен епизод на подкаста на Иван и Андрей за как в България за първи път много години имаме позитивен прираст на населението, т.е. повече хора са дошли от чужбина, отколкото са напуснали страната. И аз като всеки българин, който е напуснал България по една или друга причина и е мислил много, особено когато България му липсва, дали това е било добро решение. Естествено, реших да направя някакво видео, за да мога да си спомням в бъдеще какви са били мислите ми в момента, какво съм мислил, какво мисля аз по темата. Но първо, защо съм в Германия? Какво правя тук и защо не го правя в България? Накратко, и това вероятно е очакван отговор, е липсата на възможности. Колкото и да ни се иска в България, това, което аз правя, наука на някакво световно ниво, реално трудно се случва. Единствено наскоро Insight като институт започнаха да правят нещо истинско, но може би прекалено късно и никога не е хубаво да зависиш само от една институция, само от едни хора. Ако имаш някакви дразги с определени хора там, и това е. Това е за тебе и това е феномен, който е навсякъде, за жалост, в българската икономика, поне в моя живот е бил така. Има единични компании, които дават потенциално добри възможности, но за жалост те знаят тази си сила на пазара. Заплатите не са такива като таланти, които те искат да привлекат в България, биха могли да получат в чужбина. И съответно резултатът е винаги един и същ. Чужбина изглежда по-привлекателна, чисто от към заплащане, чисто от към реализация, чисто от към възможност за развитие. Въпреки че в България има много хубави неща, в един момент везната натежава много към това просто да емигрираш и да следваш амбициите си на друго място. Това обикновено значи място с традиции, място с където няма нужда да се опитваш да убеждаваш общество, правителство и хората около тебе, че си има струва от това да се трудиш, от това да мечтаеш, от това да започваш компании, от това... всички неща, които за жалост в България много сложно се случват. И корупцията, която се шири навсякъде в институциите, и когато виждаш кой успява, на кой се възхищават младите, когато виждаш наркотици постоянно в медиите, насилие, корупция, всички тези неща, които просто те отвръщават от страната, когато тръгнеш да живееш там. Не приказваме да обикаляш по Рила, да обикаляш по Родопи, да си на море. Това са хубавите неща, но живот в България е много повече от това. Здравеопазване. Всички тези неща, които за един човек стават все по-важни и важни, колкото той повече расте в живота. И колкото повече човек се замисля за семейство, колкото повече човек се замисля да пусне корен някъде, въпросът винаги е: това ли е мястото? Това ли е мястото, където мога да бъда себе си, мога да се развивам, мога да съм спокоен, че всичко това, за което съм се трудил през целия си живот, няма да бъде отнето произволно, няма да бъде разрушено. И за жалост, за мен България не изглежда по този начин. Друга за мен лична причина беше до някъде отношението на работодатели, отношение на просто на институциите също до някаква степен към трудещите се, към таланта на България. Ние казваме колко има липса на хора постоянно, на високо квалифицирани, но реално като един от тях, тази групичка, за която постоянно се приказва за високо квалифицираните, като някой, който съм учил в един от най-добрите университети в света, аз никога не съм го усещал това до такава степен. Не съм усещал някакво особено търсене за моя талант, не съм усещал особена оцененост, не съм усещал възможностите, които съм си представял, че
бих могъл да получа. И това за жалост И това за жалост довежда до това да търся възможности, които образованието ми позволява да имам навън. В България не всичко просто съществува като работа, като възможности за развитие в високите технологии, например. Ние няма как да имаме Google, няма как да имаме Microsoft, няма как да имаме големи технологични компании, но няма как да имаме и задължително малките компании, които ще израснат в следващите големи технологични компании. Нямаме Силициева долина, нямаме никои от тези възможности, които човек би имал в САЩ, например, или дори в Европа, колкото и европейския пазар за мен лично да не е чак толкова конкурентен. Просто в един момент на развитие аз осъзнах, че за мен в България място няма. За мен единственият начин да пробия нагоре в този момент беше да търся или образование, или продължение на кариерата си в чужбина. Чисто и просто заради възможностите, заради връзките, заради хората, заради всичката екосистема, която съществува навън. В България в най-добрия случай тя тепърва бива изграждана от единици хора, срещу които цели политически партии биха работили, чрез корупция, чрез всичкия капитал, който се влива в това да се пречи на прогрес доста често. Естествено, случват се хубави неща в България. Аз също харесвам особено много голяма част от живота в България. Доста по-спокоен е, доста по-свободен до голяма степен и ниските данъци естествено са хубаво нещо. Затова е до голяма степен понякога чисто като сметка излиза просто е смислено понякога да стоиш в България просто заради високите данъци в чужбина, но това не може да е единствената причина. Не може цяла страна да разчита на просто ниските си данъци и това да привлече собствените си граждани просто да не излизат навънка, да се върнат за няколко години, докато вероятно след това просто не ги разкара отново чрез всичко, от което споменах преди малко. В този ред на мисли хубава е тенденцията, вероятно, че хора завръщат в България, но аз лично съм скептичен доколко икономиката ще може да ги поеме. Доколко имаме компании и позиции, които да ги удовлетворяват, които дори да са това, което те са работили. Някои позиции и умения просто в България никой не ги търси, просто защото нямаме толкова развита икономика или не сме стигнали такова ниво в определени индустрии, където хората, които искаме да се върнат на теория от чужбина, биха могли да се реализират. И по-конкретно за мен лично, като някой, който се занимава с информатика, с компютърни науки и с математика, за мен винаги е било много обидно как по-голямата част от българската IT икономика е базирана на аутсорсинг, как нашето най-голямо предимство винаги е било да продаваме българите, останалите българи, като просто по-евтина ръка, като просто някой, който може да свърши нещо, но просто по-евтино. И за мен това винаги е било обидно, защото аз съм амбициозен, искам да се състезавам на глобалния пазар. Имам претенции и желание да бъда сред най-добрите в света в това, което правя. Но повечето компании, които просто не имат хора в България, просто ги търсят с една единствена идея. Просто бъди по-евтин, просто бъди без значение какво можеш да правиш. Просто бъди, просто струвай по-малко. Просто струвай по-малко и мениджмънта и всичките висшестоящи ще са някъде на запад. И ти просто ставаш по този начин просто част от една игра, която
в крайна сметка тя никога няма да ти донесе успех. Ти никога няма да станеш много висшестоящ, освен ако естествено, което много хора правят в един момент е просто да започнат следващата консултантска компания, която го прави същото. Просто стъпваш на следващото стъпало на стълбичката и вече ти започваш да наемаш хора, но ти пак си част от аутсорсинга. Ти пак не започваш продуктовите компании, ти пак си подвластен на решения, които се вземат на хиляди километри. И по този начин това просто не вдъхновява. Не е ясно защо един амбициозен и талантлив човек в България не емигрира просто на Запад и отиде по-близко до там, където решенията наистина се вземат. И там, където може да бъде по-вероятно и по-оценен. Там, където неговата причина да е нает не е просто, че е по-евтин, а реално, че притежава някакви умения, които се търсят. И за жалост, доста често начина, по който е структурирана икономиката в IT индустрията и това, че предимството ти е най-вече, че си ефтин, води до кофти отношения. Работодатели, менеджери масово, поне в моя опит, в един момент просто те знаят защо си там. И ти до някъде го знаеш, като ако имаш малко мозък в главата. И те просто не те ценят, защо те ценят? Реално, наистина трудните неща не се случват в България. Никой не аутсорсва това, което наистина поддържа компанията му. Е това, от което му зависи бизнеса от големите компании в България. И съответно, ако ти си тръгнеш, голяма работа. Кой си ти? И чао. Върви в следващата. И по този начин ти просто се занимаваш с неща, които дори не са толкова интересни. Или дори да са интересни, не са толкова ценени и икономически, и откъм възнаграждение, и откъм отношение на работодателя към теб. Един от начините, по които за мен отношението се изразява също е нещо, което Иван и Андрей те позитивно го отразиха, но аз съм доста по-скептичен колко позитивно това ще е за България. Желанието постоянно да започваме да вливаме все по-външни хора от Азия, от по-ниско платени пазари, хора, които не могат да защитят правата, които постоянно има новини как биват експлоатирани в България. И цялата тази икономика се превръща, ние биваме експлоатирани от западните компании, потискаме заплатите на българите, вместо да развиваме реална икономика, технологична. В другите браншове просто въвеждаме хора, които са доволни да работят за 1000 лева на месец, които не биха искали никакви права, които биха работили по 12-15 часа, просто защото нямат никакъв избор. И това за мен е много грозно. Това за мен е нещо, което аз не бих се радвал моята страна да изглежда по този начин, да развива този тип икономика, да се държи с хората по този начин. И не е ясно защо, когато и създаваш по този начин някаква конкуренция на българите, те биха стояли в България. Защо някой не би отишъл в Германия, защо някой не би отишъл във Франция, защо някой не би отишъл в Америка, ако може, когато ти му създаваш конкуренция с хора, които биват експлоатирани. И как по този начин българската икономика би растяла. Как по този начин бихме развили икономика, където хората си казват, искам да съм в България. Аз не го виждам. И съответно това е една от причините, по които съм в Германия. Дори да не ми харесва задължително да живея тук и да искам да отида на все по-добри и по-добри места. Просто България се превръща все по-малко и все по-малко в опция. И до някъде, накратко, не мисля, че България българина се цени. Български работник и български предприемач. Естествено,
Имаме примери за успешни предприемачи и хора, които създават интересни компании, но те са много рядко. Те са много малко и да, и още по-малко са тези от тях, които ценят труда на талантливите хора, които реално като мен имат възможност да емигрират, които не са заложници. И още по-малко са тези от тях, които реално знаят как да менажират и да водят като лидери талантливи млади българи, които биха искали да останат в България, ако възможности съществуваха и биват оценени. Но за жалост в България културата е, че ако ти си успешен, всички други са ти длъжни да пренебрегнат техния си успех, техните си амбиции, техните си мечти и просто да работят за много по-малко пари от това, което реално е тяхната пазарна стойност, само за да направят твоя бизнес успешен или твоето начинание. И аз това не го разбирам. Аз не съм някой, който е против стартъпи, против капитализъм. Не съм някой, който не вярва в тези неща. Аз искам и много вярвам, че начина, по който правиш една успешна компания е като възнаграждаваш добрите служители, като възнаграждаваш хората, които приемат твоята кауза за своя и я развият по начин, по който ти не би могъл, защото не всеки има всички умения, не всеки може да прави всичко и това просто в България, поне към мен, не се е случвало. Но може би аз съм проблема. Това никога не е изключено. И в крайна сметка, каквато и да е причината, аз просто не успях да постигна върховете, които исках. Най-добрата ми работа в България е била директно за чужда компания и това не говори добре за българската икономика. В един момент единствената причина да бях там бяха приятели, роднини, връзки, които имах, работата и ниските данъци, но реално не е нищо свързано с това, което се случва в България специфично. И това просто в един момент, когато настъпиха промени в нещата, които ме задържаха в България, просто сметката не излизаше. И аз трябваше да действам, ако исках да продължавам да гоня възможности, които в България не ставаха. Но икономиката е нещо, с което имам повече опит, с търсенето на работа, с като цяло работа в България и българския пазар. Но естествено, като някой, който е израснал в България, като някой, който е българин, много други неща също ме изгониха, често казано. В един момент, като някой, който е от Северна България, просто си викаш, смисъл, какъв е смисъл да сме от тази страна, ако никога няма се инвестира нищо в нашите краеве, ако всичко отива в Южна България, ако просто всичко на север от Стара планина е просто забравено от всички. Никой не го интересува, никой не строи, не развива икономика. Всичко се случва, всичката инфраструктура се развива на юг, съответно компаниите отиват там, защото е по-лесно. И това е държавата ти казва, на нас не ни пука за вас. Вие не сте важни, вашите крайове, вашите градове, вашите села, просто те са нищо. Това е обидно, това е много глупо. Да не можеш да стигнеш до града си, до селото си, до където и да си в Северна България, без да се чувстваш вау. Това е някакъв друг свят. И понякога положението е толкова лошо от моя гледна точка, че полу на шега, полу не си викам, ако румънците просто управляваха Северна България, нещата щяха да са много по-добре, отколкото когато българите ни управляват. Не знам какво е решението.
Реално решението е спиране на корупцията, реално хора в политиката, които им пука за страната и за техните крайове. Партиите да спрат да слагат парашутисти в листите за места, които те никога не са живяли и не са били. Хора, на които реално им пука за техните краища. Но да, това е нещо, което на мен в Германия е много очевидно, и не само в Германия, и на другите европейски страни е много очевидно как те инвестират в всички краища на страната си, дори в малките селца. Нещо, което в България е много боли, когато видиш села, в които нищо не се случва, които са спрели, които са обезлюдени, които просто са ударени до голяма степен от всички тези проблеми, за които е това видео. Дали разбирам защо хората се връщат? Да, разбирам до голяма степен. В Западна Европа особено нещата стават по-зле. Доста хора не харесват идеологически как нещата се случват, бюрократично. Да, данъците са доста по-високи, съответно понякога България не е много по-различно. Какво вземаш след като махнеш данъци и прочие? Естествено, получаваш и доста по-малко от гледна точка на пътища, здравеопазване, образование и всичко останало. Но ако съдиш само по джоба си и какво имаш в него в края на месеца, не винаги е чак толкова зле в България, заради ниските данъци. Естествено, факта, че България ни е родина, е голям фактор за много хора. Те искат просто да бъдат вкъщи. Това не мисля, че някой може да го отрече. Ти в чужбина никога няма да си толкова приет. Със сигурност никога няма може да си представиш, че имаш някаква политическо значение в външна страна. И нещо, което той в България де-факто е много трудно, поради многото интереси и корупция, и престъпност организирана. Но поне на теория можеш да си кажеш: в крайна сметка съм българин, може би пък ще ми се получи нещо в политиката. Това нещо някак да си го кажеш навън. И в един момент това също е важно. В крайна сметка да можеш да определяш по какъв начин живееш, да можеш да приказваш със сънародниците си, да ги убедиш, защото споделяте подобно мислене. Културният шок също е голям фактор. Навън дори да приказваш с хората където си, не винаги те ще разберат. Те просто са израснали по друг начин, мислят по различен начин, имат друга история, виждат света с различен поглед от твоя като българин. И да, това е една от причините България да е привлекателна. Съответно разбирам защо някои хора и приятели съответно са решили да се върнат, но аз просто за себе си не го намирам като ползотворен ход, поне на този етап. Една от моите, може би, основни разлики от това, което Иван и Андрей казват, е, че до някъде тяхната гледна точка е някаква супер либертарианска. Проблемите са само от правителство, от неконкурентната администрация. Просто ако направим частния сектор супер конкурентен с просто все повече и повече хора, които просто се бият за малко пари и да работят по 16 часа на ден, някакси България ще се направи като невероятно място за живот. Вероятно ще е добре икономически до някаква степен в началото. Просто повече неща ще бъдат свършени. Да, администрацията ни е супер. Администрацията ни може да бъде много подобрена. Аз съм фен на дигитализацията като решение, но да, факт е, че в частния сектор нещата се случват по-добре. Но аз не мисля, че частния сектор е
перфектен в България. Аз продължавам да мисля, че това, което се случва в администрацията, е подобно на това, което се случва и в частния сектор, от към ценене на българите и ценене на труда им и просто на това да живееш в страната си. И факта, че нещата се случват с повече конкуренция и повече ефективност в частния сектор е естествено нормален процес. В частния сектор нещата са по-добре, винаги. Но решението не е просто да станем де-факто някаква неевропейска страна. Реално културата, която те ти предлагат в подкаста, според мен е много американска, но ние нямаме американския достъп до капитал, ние нямаме американския пазар. В България, ако започнеш да се трудиш супер много, ти не ставаш милионер, както би станал в САЩ. Ти ставаш просто някой, който е загубил младостта си и здравето си. Най-често. Не задължително. Естествено има примери и противното. Имаме предприемачи, имаме хора, които са успели, имаме хора, които се трудят. Аз съм много фен на различни артисти в България, но това не е нещо, което задължително се случва. Дори хората, които са супер талантливи, на които много се кефя, които са успешни, те биха били 10 пъти по-успешни със същия труд в по-голям пазар. И вероятно и много по-оценени, вероятно с достъп до много повече сделки. Наскоро гледах доста различни интервюта с Карлос Насар. Да, спорта ни е още една причина, просто отношението към най-добрите ни спортисти, буквално олимпийски шампиони. Парите, които се дават за тях, базите, начина, по който ги ценим, не може всичко да е просто за любовта на народа. В един момент хората е нормално да искат и малко повече от това. Аз със сигурност бих разбрал, ако някой каже, колкото и да обичам да се състезавам за България, просто това не е достатъчно да спортувам в тези условия или да се развивам. И да, спорта е една просто от другите сфери, които същите неща се случват за мен, които се случват навсякъде. Просто не си ценим хората, не си ценим труда и просто постоянно се опитваме да продължим да го правим, вместо просто да поискаме по-добро. А по-доброто е възможно. Просто на този етап не знам. Аз съм се обезверил към доколко българската икономика е овладяна от интереси, от престъпност, от изпрани пари, които просто променят всичко и просто в един момент честният труд просто не е начина, по който да успееш в България. Или поне през повечето време така се усеща. И тук естествено изключението са неща, които споменах и заради мене, са допира с чужди компании и чужди възможности, просто физически бидейки в България, но работейки за навън. Дали би било директно за някаква компания, която иска твоите услуги, или през YouTube или някакви такива подобни платформи, по някакъв начин да си достъп от западна икономика, където наистина труда може да ти помогне да отидеш на следващата стъпка в развитието си. Но да, всички това са неща за мен форми на избягване на българската реалност, без физически да я избегнеш. И просто за някои неща, като примерно моята докторантура, в момента е просто единственият начин е просто физически да се махна. Но да, някои хора не се махат физически, но реално просто избират да не са част от българската. И то не е винаги, честно казано, е до избор, просто е до
какъв човек си, с какво се занимаваш, до някъде просто до късмет, дали точно нещата, които са ти интересни, се случват в България или не. Не е задължително дори толкова до неща, като дали си в IT индустрията или не, дори вътрешно в нея. Има неща, които се случват в България, има неща, които не се случват в България, има неща, които има компании, които биха те наели като българин в България да работиш ремоут. Има компании, които и подсектори, които не биха. И дори да има, винаги си просто в позиция, където ти си вероятно сред първите, които просто ще напусне кораба, ако има труден икономически момент в макро смисъл. И ние от няколко години реално живеем в такава среда, в която всичко е много несигурно и да търсиш развитие по този начин е рискова игра, със сигурност. Но да, това видео може би застана малко прекалено дълго и прекалено по-негативно от реално, колкото нюанс има в мнението ми. Хубаво е, че хора се връщат в България. Аз наистина мечтая за страна, която наистина просто е по-добрия избор от всичко, което външните страни могат да предложат. И просто факта, че ми е родина, е просто черешката на тортата. И искам нещата да се случват и бих помагал на хора, които искат да правят интересни неща в България. Но от друга страна съм и просто някой, който иска да развива талантите си до край. И в изкуствения интелект, което все повече и повече е моята сфера, това няма да е България. България ще е просто потребител на технологии, които се развиват реалистично или в Китай, или в САЩ. И това ще са двете икономики, които просто ще поглъщат хора, които разбират дълбоко тези технологии. Българските компании на теория ще търсят хора като мене с докторантура и експертиза в това, но вероятно няма да са конкурентни. Факта е, че човек, който е експерт в изкуствения интелект, може да получава много по-високи възнаграждения от това, което българска компания би си позволила или би счела за разумно. Но това е до някъде така, защото просто в България не правим нещата, за които тези хора реално им се плащат. Не правим ChatGPT, ние просто го ползваме. Или не правим следващия модел, не правим истински ресърч. Просто използваме това, което някой някъде е направил. И съответно, боли да осъзнаеш, че ако трябва да избираш между родина, между това да си в твоята страна и това да правиш това, което ти е най-интересно. Сега за някои хора, може би те биха намерили начин в тяхната си индустрия да го направят. Например, Иван и Андрей, като продуценти на предавания, са намерили начин да реализират интересни спрямо вкусовете, субективно, но неща, които се гледат, неща, които се търсят в България и неща, които са направили успешни кариери. Но не всеки е така, не всеки са интересни неща, които могат да работят в българската действителност. Съответно, за много хора доста по-често отговор е някъде в чужбина. Щеше да е хубаво, ако това не беше така. Ако имахме повече възможности и повече връзки с външния свят, повече инвестиции от чужбина, които не са просто на базата на това, че българите са ефтина работна ръка, това, че българите са
умна работна ръка, че са способна работна ръка, че българите са по-добри от французи, германци, немци и всякакви други народи. Което аз до голяма степен го вярвам в моята сфера, че сме много конкурентни и често доста по-добри. Но да, докато икономиката ни е структурирана по начин, който ни ощетява, какъв е смисъл от това? Какъв е смисъл, че сме по-добри? В крайна сметка, да, ако се продаваш ефтино, бъди по-добър. Семейството няма да живее по-добре от това. Да, това са мислите ми за сега. Сигурен съм, че в бъдещи епизоди темата вероятно пак ще излиза. Може би с друг оттенък, защото има доста моменти, в които България ми липсва и мога да приказвам за хубавите неща, които искам да изживея отново, но от гледна точка на развитие, рационалното решение, поне за мен към момента, беше да съм на запад. Така, благодаря за гледането. Надявам се да оставите коментар, да харесате видеото. Каналът ще е нов. Надявам се да съм консистентен и да ви информирам с това какво се случва в моята глава. Чао!